приятели, продължаваме разговора с доцент Светослав Риболов. Конкретният повод, както сигурно се усещате, това е визитата на Негово Светейшество, патриарх Франциск в България. И най-вече ми се иска да обсъдим с него тази визита в контекста на реакцията на Българската православна църква и някои нейни, как да го кажа правилно, фенове, предполагам, че не е много приемлив термин, но адепти, кой е подходящия термин да го наречем, вярващи. Така. Ще започна с въпроса, доколко можем да твърдим, че е адекватна позицията за отказ от общо служение, мисля, че е термина, предвид, с претекст по-скоро, че папата и католическата църква едва ли не са еретици и ерес. Доколко е адекватна тази позиция? Първо, нека да уточним, доколкото знам, когато е договорена визитата на папа Франциск в София, за общо служение не е говорено въобще. Трябва да знаем, че по линия на секретарията, не публично, но тези неща се оговарят предварително. Не само сред православните не е имало такова настроение, но и сред католиците. Служение, какво имам предвид? Имам предвид евхаристийно общение. Сиреч, това е центъра на, така, на християнските тайнства, на християнския църковен живот. Това е едно тайнство, което се извършва на литургията в неделни и празнични дни и е много специфично. Той има, можем да кажем, дори езотеричен характер. Той е за кръстените, за онези, които са допуснати от местния свещеник или от дадения епископ до евхаристийното тайнство. И той има подчертано вътрешно църковен характер. Аз бих се изненадал твърде сериозно, ако католиците са предложили такова нещо, тъй като трябва да знаем, че и при тях има същите съображения, както при православните, за сега да няма евхаристийно общение. Това е резултат от една дълга история на разделението. Няма да обсъждам доколко това е добре или зле. Разбира се, че от християнска гледна точка разделението винаги е проблем. Предложението е било за обща молитва и то тип домашна молитва, която да бъде извършена публично, молитва за мир, което поставя нещата на съвсем друга плоскост. Това, което видяхме вчера на площада пред банката. Не, вчера беше извършена меса, това е налога на, на православната литургия. Между другото, последованието дори е доста подобно на, на това, което има в православната църква. Това е нещо друго. Става дума за молитвата днес и за кратката молитва, която беше извършена пред Александър Невски от папа Франциск. По-скоро акцента беше върху днешното събитие, което ще бъде в 6.15 на площад Независимост, където папата би искал да събере представители на различни религиозни групи, най-вече, разбира се, на християнските деноминации, които да се помолят заедно с него за мир. Защо за мир? Трябва да знаем, че визитата на папата в България и въобще на Балканите не е случайна. Папата миналата година беше в Гърция, ако се спомняте. Мисля, че бяха на остров в Лесбос заради беженския лагер там. С Вселенския патриарх посетиха беженците, дариха средства. Да, те имат средства. От 2014-та, мисля, че до сега имат поредица от общи действия. Много пъти се срещат, те са близки приятели, не знам дали знаете. По принцип, Вселенския патриарх имаше прекрасни отношения и с предишния папа, и с по-предишния папа. Кажем нещо за посещенията на, на Франциск. Той посети Гърция миналата година заради бежанската криза. Сега посещава България, ще посети Северна Македония, която също се разтърсва от много сериозно разделение по етнически и верови принцип. След това ще посети Румъния, която по особен начин е на, да кажем, на фронтовата линия на, на Европа. Не случайно използвам този термин. В крайна сметка в съседната на нея Украина се води война. Не хибридна, съвсем стандартни военни действия, реални, с жертви, с танкове, с ракети, бомбардировачи и така нататък. В Черноморския регион беше анексирана огромна територия със стратегическо значение, Кримския полуостров. Така че папата е съвсем неясно, че региона ни никак не е стабилен. Емоциите са разгорещени и не случайно акцента му в този регион е молитва за мир. Сега, решението на Светия Синод на Българската православна църква
Аз не мога да го коментирам като, да кажем, легитимно решение. Не, то си е съвсем легитимно, защото Българската православна църква си има своята религиозна независимост. Конституцията и закон за вероизповеданията гарантират легитимността на техните решения, когато те са взети в съответния порядък. Можем наистина да коментираме основанията, които бяха изнесени в публичното пространство. В публичното пространство, между другото, това се направи лошо впечатление, че оговорките, които са били между анунциатурата и Светия Синод, излезаха публично, примерно при предишния патриарх, при когото аз самия съм имал честа да бъда за известно време и преводач към Синода, такива неща не се случваха. Обикновено тези оговорки оставаха далеч от погледа на журналистите, защото те са си така обект на разбирателство между две църковни общности, по-скоро на техните управителни органи, а не на така широката общественост. Първо, беше изкарано публично тази информация, която не направи добро впечатление, не беше доста особено дипломатично. И второ, беше изтъкнато, че едва ли не каноните на църквата не позволяват, на православната църква не позволяват молитвено общение в този случай. По-нататък не беше казано нищо. Единствено, вчера митрополит Николай заяви, че сега до някъде експлицитно, че папата е еретик, но никой друг от Светия Синод не го е твърдял в продължение на тези месеци, когато се оговаряше срещата. Дори и в решението 3 април на Светия Синод не си казва такова нещо. Но имплицитно можем да предполагаме, че това е било в главата на митрополитите, когато са гласували това решение, и те, без да посочват конкретните текстове, на които базират това свое решение, трябва да знаем, че това са една поредица канони. Това е една доста сложна констелация от доста канони. Някои са от 4 век, Лаодикийския събор, други от по-късно време, но ако човек се интересува, може просто да погледне съборите, т.е. каноните от Трулския събор, който от 691-692 година, които обобщават тази група канони, и там човек може да получи една горе-долу добра представа за какво става дума. Тази сложна констелация от канони практически регулира отношението между християни и нехристияни в различни ситуации, касаещи молитвата и богослужението. Като обикновено става дума за хора от юдейската религия и християни, които са, да кажем, не от православната църква или, да кажем, мейнстрима и католичната църква в една епоха. Като имам предвид, че тогава няма разделение между католици и православни, тогава имаме една единна голяма католична и православна църква. Рим не е отделна църква, Константинопол не е. Тази сложна констелация от канони по-скоро фиксира онзи момент и онези отношения. И честно казано, употребата им днес, и то в днешния контекст е малко странно, и ще ви кажа защо. Защото всъщност след 1964 година схизмата между Римската и Константинополската църква, случила се през 1054 година, е вдигната от патриархът Инагорас и папа Павел VI. Така че това вече не би трябвало да е проблем за православните. Още повече, че схизмата е била между Римската и Константинополската църква, които в последствие Римската църква е църква майка на църквите на Запад, а Константинопол е църква майка на църквите в Източна Европа. И практически тези църкви нямат пряко отношение към схизмата. Единствените църкви, които имат пряко отношение към схизмата, са Римската и Константинополската. Те са преодоляли тази схизма. Защо нямате в християно общение? Това е въпрос на време и въпрос на диалог, на обговаряне на трупалите си различия и така нататък. Но е факт, че тези две църкви поддържат едни прекрасни отношения днес. И аз не виждам много сериозно богословско основание българската или руската църква да се връщат отново към онази схизма, когато те практически не са съществували като автокефални църкви. Добре, изобщо. Ако ми позволите да вкарам малко контекст, от който ми се струва, че в някаква степен съзнателно избягахте. Срещата на папа Франциск с Вселенския патриарх, която беше наскоро. Вие споменахте нещо за реалната, гореща, пълнокръвна, да го кажа така, война, която Руската федерация води срещу Украйна. Вселенския патриарх даде томос
нали, на Украинската православна църква, т.е. обявие, призная, възстанови нейната независимост, мисля, че не точно да се каже. В този смисъл, не е ли опасно това, айде не е опасно, не искам да ви карам да разсъждавате в тази посока, но не е ли, как да го кажа, как бихте коментирали, ще задам въпроса неутрално, как бихте коментирали факта, че сякаш раздаличаването на позицията между Българската православна църква и Ватикана е, може би, в интерес на именно на нежеланието на Русия да, така, да признае и по-скоро усилията, дори ако щете, на Руската православна църква да доминира над Вселенската патриаршия. До някъде е така, обаче все си мисля, че в този казус все пак Руската църква едва ли има пряка намеса. Така се мисля. В момента не съм в тази система. Не, аз не намеквам за пряка намеса, а просто за съвпадение на интереси, нека го кажем така. Интереси не знам, защото поне според мен не е в интерес на, на Българската православна църква да се кара със своята църква майка. В крайна сметка една от заповедите, божествените заповеди, гласи да уважаваме родителите си. Докато БПЦ, за съжаление, има доста хладно отношение с Вселенската патриаршия, да не говорим, че тя беше първата църква, която саботира Всеправославния събор, който през 2016 година маркира ново начало, едно наистина възраждане в православието, световно възраждане, което има много широко отражение в световен мащаб. Така че ситуацията с БПЦ е много специфична и по някакъв начин, поне за мен, влиза в много сериозен разрез с нейния интерес. И затова аз трудно разчитам тези знаци. Като, какъв е нейният интерес? Да, нейният интерес, разбира се, да бъде много близо до майката си, църква Константинополската. Ние географски сме близо, емоционално, богослужебно, ако щете, сме близо. И малко куриозно е за мен да се търси непрекъснато някакъв много близък контакт с Руската църква, която по принцип си има своите интереси. И трябва да знаем, че Руската църква от една страна не допуска папа на своя територия, да предполагам, че това го знаете, че Руската църква много пъти отказвала посещение на папа или поне дипломатично отклонявала всякакви разговори в тая посока. И затова се стигна и до тази среща между патриарх Кирил Московски и папа Франциск преди няколко години в Куба. Защото Куба от една страна е руска зона, проруска зона, да, от друга страна е католически бекграунд има. Така че някакси на неутрална територия се видяха, но въпреки че папа Франциск, така, доколкото знам, мечтая да е първия папа стъпил на руска територия, аз съм доста скептичен, че това ще се случи. От друга страна обаче Руската църква успя да капитализира отношенията си с католическата църква в Западна Европа през последните няколко десетилетия, още от времето на промените, те успяха да привлекат католиците за доста свои каузи, успяха да вземат от тях храмове за своята мисия, за своите енори в Западна Европа. И практически католическата църква беше изключително добре разположена към руската църква в Западна Европа в продължение на 3 десетилетия от промените на САМ, от времето на престройката на САМ. Така че Русия винаги като голяма страна с много сериозни интереси, империя, има няколко играчи в няколко отбора. Те никога не вземат само една позиция. И това трябва да ни е ясно. От една страна те имат много активни участници в икуменическия диалог. Илариан Алфеев като външен министър, митрополита на Руската църква, има много добри отношения с хора в Ватикана и въобще в Западна Европа. От друга страна, например, те използваха в Украина първоначално, когато започна конфликт, използваха името на католиците с една изключително отрицателна конотация, като представиха конфликта като религиозен, едва ли не православни срещу католици, разбира се. Това беше много бързо опровергано, защото масово украинците, независимо от какво вероизповедание са, се дигнаха дружно срещу агресора. Така че, какво да кажа? Тоест, ако Многопосочна е и многолика тази... Ако разширя още малко въпроса за ереса, да го кажем така, българите, които... Ще отворя една скоба. Аз много се радвам на това, което се случва в центъра на София. И определено настроението е съвсем различно и ми се струва, че хората, които така, понеже минах няколко пъти през площада, насамо там, хората, които отиват да видят, да участват в тези молитви, тези събития с
него святейшество, папата. Патриарха на Запада. Да, патриарха на Запада, так, всъщност е така. Отида съвсем друго настроение, нали? Не е, как да го кажа, не е този типичния градски, нали, стимул, който води хората по улицата, да го кажем така. Да не се притесняват, че се самоотлъчват, че по някакъв начин... Умишлено да задавам провокативни въпроси, може би. Ами не съм аз човека, който може да отговори на този въпрос. В крайна сметка Българската православна църква има своите епископи, има своите епископа, той трябва да даде отговор на този въпрос. От тук нататък мога само да споделя, че като човек, който живее в центъра на София, също настроението е така много хубаво, аз дори го изразих във Фейсбук. Да. Усмихнати хора, интелигентни физиономии. Още малко тогава ще се опитам да изтискам някакъв отговор в тази посока от вас. Моите скромни познания и в историята, и в различните така, настроения, да го кажем, в християнството, ме кара да мисля, че от всички възможности Римокатолическата църква сякаш е най-близо до Православната църква. По някакъв начин, да. Така. В този смисъл, не е ли правилната посока, именно посоката на Вартоломей и Франциск, търсене някакво единство, някакви съвместни действия, дори ако щете на първо ниво само декларативни, нали, под формата някакви декларации, отколкото обратното, тотален отказ от, или не тотален, но очевиден, видим, разпознаваем, отказ от общуване някакво близко с своя брат. Ами, по принцип, първенстващата църква в православния свят, първенстващия епископ в православния свят е Константинополския, сиреч Вселенския патриарх. Така че, нещата за православните християни са ясни. От тук нататък вече на местно ниво при нас се получава едно странно разминаване между това, което твърди център и това, което при нас в периферията се случва. Странно разминаване, но е факт. Така е. Православната църква не е успяла да консолидира системата си толкова, колкото католическата църква. И съответно периферията има доста повече възможности за интерпретация на решенията на центъра. Така че, какво да кажа? Не бих искал да съдя никого. Нещата са ясни. Не, аз по-скоро не търся присъда, морална, духовна, каквато и да било. Разсъждавам върху неща, които всеки мислиш човек си задава и отговори на тези въпроси може да намери. Четейки дори, ако щещат, даже не е задължително да е някакъв много задълбочен такъв богослов познавач, нали? Нещата просто така стоят. Въпросът, който не искам да пропускам в края на нашия разговор, малко повече да кажете по отношение на това, което вече знаем, но и той така озаглави своята визита за мир, как да кажа, посветия на неговите усилия за мир. Говорихме малко за неговите усилия с Вселенския патриарх по отношение на единството. Още нещо да кажете вие в тази посока. Какво точно този папа прави? Ами, за разлика от предишния папа, който беше строго академична личност, този папа е преди всичко мисионер. В Аржентина, когато е бил архиепископ на Буенос Айрес, той веднага след голямата финансова криза, която удари, спомняте си Аржентина, горе-долу по времето, когато и тук имахме през 90-те години много тежка финансова криза, той разгръща огромна мисионерска дейност и социална дейност. За тази цел той прави една голяма среща през 96-та година на всички християнски деноминации в града и успява да осъществи едно много широко съдействие именно по линия социалната помощ и колаборация. Защо? Защото хората имат нужда от това. Времената са били изключително трудни, направо голата имало. Така че църквата е трябвало да заеме тази позиция в полза на най-малкия човек, който страда най-много от тази криза. Именно този личен опит на този папа го прави малко по-особен и той винаги подчертава значението на християнската любов, която означава не просто любов, а християнско посвещение и саможертва за ближния, саможертва. В контекста на една социална ангажираност. Разбира се, не бива да забравяме, че между другото и в
този контекст той много често бил обвиняван, че е социалист, прогресивен, твърде прогресивен, либерал и така нататък. Не, не е така. В Латинска Америка, поради много силните, поради големите различия, липсата на средна класа в, особено след Втората световна война, големите различия социални и въобще в социалните пластове, знаем, че марксизма и въобще крайните леви идеи пробиват много лесно и това беше мотив на 60-те години. Знаете, кубинската криза, още няколко страни, които влезаха в граждански войни поради тази причина. Значи католическата църква в Латинска Америка чувства за свой дълг социалната ангажираност именно за да стопира марксистските настроения. Защото когато хората бъдат изоставени, когато хората не виждат никаква помощ от никъде, се обръщат към крайни идеи. Католическата църква в Латинска Америка много добре знае това. Нейните функционери по някакъв начин виждат социалната ангажираност и солидарността като антидот за крайните леви марксистски идеи. Той е човек от това поколение, поколението на богословието на освобождението в Латинска Америка 60-70 години и който минава през всички иерархически степени на църквата, бил е, идва от йезуитския монашески орден, който е, между другото, в него хората живеят изключително скромно. Не знам дали знаете, те не получават заплати. Те живеят в църковни жилища и се хранат от обикновено общи кухни и получават много малки средства, джобни. Така че той е свикнал да живее по този начин и да се занимава с грижа за хората. Това е неговия живот. Цял живот това е правил. И затова, когато дойде като папа в Европа, първи му работен ден, на него не му е хрумно да отиде с автомобил. Човек е взел градския транспорт и отишъл на работа. Също така в началото на служението си имаше интересен казус, разказа ми го един от, така, от групата, която се срещат всяка година. Тя е международна, тя е американска по-скоро група, но е с хора от някои деноминации, свързана е пак с работата в полза на християнското единство. Когато става папа, първите месеци получават съобщение, че в Африка има някаква мисия с доста проблеми и хората се отказват, напускат, заминават си свещениците, които са били там. И той е решил, че може би трябва да отиде да ги насърчи, така както е правил в Аржентина. И хванал и си букнал сам в интернет с личната си кредитна карта билет икономична класа, резервирал със собственото си име и разбира се охраната, която между другото, забравила да го инструктира, а той все пак не идва от тази система, не му ясно. Да. Как се случват тези неща? Били доста скандализирани и се наложили да отнесе. Да, той действа като обикновен... Да, като съвсем обикновен човек, който е ангажиран с най-обикновените хора. И той затова смята, че християнското единство би трябвало да се случи отдолу, от обикновените хора, от най-низкото ниво, от колаборацията именно в тези социални дейности, в солидарността. Тръгнах в тази посока. Чух едни коментари, четох, че едва ли не това е, как да го кажа, показ на скромност и смирение на фона на това, че има огромна охрана, например. Разбирате ли ми въпроса? Да. Тоест, какво от това, като си резервира сам, нали, на собственото си, дори светско вероятно има някакъвто да. Колична карта, като всъщност има охрана, докато ето нашия патриарх, примерно, се разхожда по улицата без охрана. Доколко са адекватни такива паралели изобщо? Охраната му не зависи от него преди всичко. Зависи от конкордата, подписан между Ватикана и италианската държава. Така че това, което е казал на министър-председател, че с терористи може да преговаряш, но с протокола не, това е наистина абсолютно така. Това е казал папата на Бойко Борисов. Да, вчера го изнесе Бойко Борисов. Да, с много добро настроение, с усмивка, да. Създаде много добро впечатление. Така е наистина, между Ватикана и италианската държава има подписан конкордат, който фиксира отношенията им, мерките за сигурност за Ватикана, въобще те са координирани с италианската държава, така че не бива да смятаме, че това е някаква негова самоинициатива. В никакъв случай. Между другото, твърде се, че било по-късно това, че той се е отказал от папския апартамент, който е доста голям. В момента живее в килията, която е ползвал, която е идвал в Рим. Неговата си стая. Да. Честно казвам, аз не мисля, че е толкова неестествено. Особено за човек монах, който е свикнал цял живот да живее на минимума. Предполагам, че 300 квадрата в луксозен апартамент едва ли ще му е много комфортен. Нали, чисто човешки разсъждавам. Добре. Атеистите също някои реагират много. Невярващите, да го кажем, защото атеизъм все пак атеисти има и малко
пейоративно сякаш значение или внушение. Доколко имат основания да се притесняват от да не харесват това, че по-късно по телевизиите всичките не виждаме от сутрин до вечер какво се случва. Основание ли е това някой изобщо за недоволство, да кажем така? Ами, това е много сложен въпрос, защото от една страна българската държава е светска, секуларна и с държавна субсидия не би трябвало да се държавата да се ангажира фаворизира. С дейности, да фаворизира определено религиозно вероизповедание. Нали, това е така. По конституция така би трябвало да е. Но ето, аз не се дразна, аз не съм част от тази общност. Да, да, обаче от друга страна пък повечето медии са частни и в крайна сметка те търсят гледаемост. Личен, личен бизнес интерес. Единствено, да, единствено може да се отправят някакви претенции към БНТ, към никого друга. Добре, еми хубаво, мисля, че общо взето изчерпахме всички теми, макар и малко импровизирано, но все пак предстоите първа да отидете до площада за днешното събитие. Много благодаря за този разговор и лека вечер. Благодаря за интереса.